Добро утро, приятелчета! Днес ще ви разкажа за синдрома на чакащия продавач. Има така една групичка, която хищни е малка от продавачи, които казват: аз си чакам, той моят клиент ще дойде. Мили продавачи, трябва да осъзнаете едно. Клиента не се събужда днес. Ако вашия имот, примерно, се е продал 4, 5, 6 месеца и никой на пазара, активните играчи на пазара не са реагирали на вашия имот, т.е. не е продаден, откъде да дойде този нов клиент? Днеска, представяме си, че днеска новия клиент идва оттам. Днес той решава, че ще се събуди и ще купи имот. И ви как си го представяте, за да чакате този клиент, който ще дойде? Как си го представяте ви? Той се събужда, решава, че ще купи имот, отваря имот БГ и избира точно вашия имот. С какво този клиент трябва да мисли по-различно от всички останали клиенти, които 5 месеца са гледали вашия имот и не са избрали точно него? Те всъщност мислят по еднакъв начин, сравняват с това, което има на пазара. И ако предните 5 месеца вашия имот не е избран от всички клиенти, които са сравнявали на пазара, защо днешният клиент, който ще се събуди и ще иска такъв имот, да купи вашия? С какво той е по-добър от останалите, така че точно този клиент да избере вашия имот? Нали? Има такава вероятност. Примерно, комшията да иска само единствено този имот, само единствено този имот, никой друг в тази сграда. Много тясно търсене, тясно специализирано търсене. Има такава вероятност, но тя е 0,001. Най-вероятно, ако вашия имот не се е продал 5 месеца, той не отговаря на реалността на пазара. Никой от играчите на пазара не е избрал него. Никой не е избрал него. Защо очаквате новия купувач днес, който се събуди, да избере вашия имот? С какво вчера е по-различно от днес? Нова цена ли имате? Ново обзавеждане ли имате? По-голям ли е станал? Сменил си етажа ли? Нещо трябва да се е променило. Не в поведението на купувача. Поведението на купувача е едно и също, защото той реагира на пазара. Трябва да се е променило в продукта. За да очаквате различен резултат, нещо трябва да се е променило в продукта. И сега замислете какво ще промените, за да реагира пазара по различен начин от това, което е реагирал до сега. Тоест, аз ще чакам, пак чакайте, ама с активни действия. Направете нещо и чакайте. Сменете стратегията, сменете този, който ви представя имота, този, който ви представлява продажбата. Извикайте някой да ви консултира, да ви каже какъв е проблема, да анализира. Един агент, който знае какво прави, винаги ще дойде, ще ви анализира, няма да ви притиска, за да може да вземете адекватно решение, защото неговата цел е такава. Той ще дойде, ще ви помогне, ще ви консултира на какво отговаря пазара, за да отговори на пазара на вашата цена, какво трябва да се направи, какъв маркетинг трябва да се направи, къде да се позиционира имота, как да се позиционира имота, какво да се подготви в документите и така нататък, и така нататък, и така нататък. Тоест, чакайте се, но активно, с действия. И после вижте резултата. Защото ако правим едно и също нещо, резултатът е такъв, какъвто е бил вчера. Това е. Айде, хубав слънчев понеделник, седмица. Лятото е в разгара си. Зависи как го живеем. Ако сте пропуснали това, знаете, че винаги може да отидете на пътешествие другото лято или пък да отидете зимата в страна, в която лятото е тогава. Тъй, че действие му е майката. Айде!